Как спечелилите участници от частните лотарийни игри, чието лиценз ще бъде отнет, ще си получат наградите. Основна отговорност за това трябва да поемат братята Димитър и Милен Ганеви, които държат 44% от собствеността на национална лотария чрез фирмата си Лото Братята са менеджери на компанията. Димитър Ганев е изпълнителен директор на национална лотария и носи административна отговорност за действията на фирмата, която ръководи и управлява. 51% от бизнеса държи Васил Бошков, а 5% е дялът на арестувания с Бошков в Обединените арабски емирства Георги Попов. Финансовите отчети показват, че за периода 2014-2019 година братя Ганеви са си разпределили дивиденти от Нью Геймс и национална лотария в размер на над 211 милиона лева. Валери Симеонов, който е вносител на промените в закона за хазарта, заяви, че печалбите ще могат да се получават по силата на общите правила на игрите, в които са участвали съответните участници. Всички, които имат да получават награди, могат да предприемат съответните действия, да си потърсят печалбите и да си ги получат. Парите от тиражите са събрани, а печалбите са базирани на общите приходи върху съответния тираж. Всеки заинтересован има правно основание, а има и пари, които са събрани, за да си получи печалбата.